Предаването продължава. Следващият ни събеседник е директорът на художествената галерия в Стара Загора, професор Марин Добрев. Здравейте! Здравейте! Сега веднага от единия разговор да направя преход към другия, макар че няма нищо общо темата, за която сме ви поканили. Но нашите събеседнички, които днес представят книга, държаха да ви попитам много за портрета на Донка Маркова, рисувана от Антон Митов. Когато представяхме изложбата на Антон Митов, стана дума и за него, за тази дама, която предостави този портрет. И беше много щастлива, че за първи път той се показва публично. И то в родния град на Антон Митов. Един портрет, който се оказва, че те носят от поколение на поколение. Не могат да се разделят с тях. Много така драматична история и още повече пък, като разменихме няколко думи с нея в последващите дни, че пък в галерията има портрет на един нейен родина, че репродукция от този портрет ние ме спретяхме и беше много трогателна история. Става дума за подполковник, за подпоручик Черепов. Една дама, която имала особено място в живота на Стара Загора и погива по време на драматичните събития през 1877 година. Портретът е правен по снимка. Антон Митов го прави години по-късно. И това е един реверанс и към нея, към загиналите по това време. Но личи си, че е така много личен, много психологически. Независимо от това, че е правен по снимка, в него има много дух. Надявам се да покрива голяма степен на това, което тя е излъчвала на времето. Колкото повече време минава, толкова повече си даваме сметка колко е важно да запазваме точно тези истории, тази като цяло историята на града, в който живеем, благодарение на личностите, които са творили в тях. Такъв един повод всъщност ни накара да ви поканим. Снощи бе открита изложбата, ретроспективната изложба, посветена на 100 години от рождението на художника Георги Стефанов. Така че очакваме сега, казахте много, много силни думи на откриването снощи. Доволен ли сте от изложбата? От това, което така подредихте? Определено да, и ще бъда още по-доволен, ако тя стигне до много хора. Защото преди малко стана дума за Антон Митов, ние по един своеобразен начин прехвърлихме мост между няколко поколения. И в единия, в другия случай става дума за хора, които градят достоинството, самочувствието на Стара Загора, като един от духовните центрове на страната ни. Тъй, че когато говорим за Антон Митов, когато говорим за десетките художници, свързали живота си с Стара Загора, ние реално говорим за биографията на един град, който непрекъснато израства и се отражава в очите на българска интелигенция, като град на поети, град на музиканти, град на художници. Та, Георги Стефанов за мен е една от ония личности, които имат особено място. Особено пък през 60-те и 70-те години. 53-та година той идва в града, веднага след завършването на художествената академия. И оттам започва една от страните на неговият живот, педагогическата. Целият му живот минава по този знак, като учител в една от гимназиите, това в Института за усъвършенстване на учители. За мен това е изключително важно, защото подобно на него, тъй както и на времето сме говорили за Димитър Караджов и за редица други художници, които са били в този институт, то означава, че на едно-две поколения млади хора, очите към изобразителното изкуство са отворени от творци, които имат какво да кажат. Това е едното. Второто е неговото присъствие в художествения живот на Стара Загора. Той става творчески секретар на Дружеството на художници през 1963 година. 16-17 години е творчески секретар. Това са едни от най-трудните години в България въобще по отношение на изобразителното изкуство. Много драматични. Това да успеш да консолидираш гилдията, млади, по-възрастни художници, художници с различни така характеристики и като живописци, като скулптори и менталитет е изключително трудно нещо. Това е една заслуга, за която ние не си даваме сметка. Но ако в по-късните десетилетия започва да се говори с уважение за групата на старозагорски художници, то има определен дял.
А той го правеше с една изумително от сегашната гледна точка, непосредствено много добродушен. Той бегаше винаги от скандалите, намираше начин да балансира нещата. Хората го обичаха. Смея това, че с нощи толкова хора да идоха. Да отбележат. Почти всички хора, които дойдоха с нощи на откриването, са старозагорци, които го обичат. На кои той е колега, на кои е бил преподавател, защото имаше и негови ученички в залата. На кои е подал ръка като млади художници. Да. И такива да. Видях. А това беше много важно, да. Защото едно поколение млади художници, които се появява в края на 60-те години, той ги посреща. И ги посреща наистина с деца, давайки уния съвети и организирайки някои от уния изложби, които във времето ги утвърдиха. От тях също имаше в залата при откриването на много висок интерес, да, беше. И третото, творчество като живописец. Да. Един човек, който винаги е бягал от самоцелни експерименти, от надиграване с възможности, с зрителните готовности на посетителите. Накратко в картините му беше той. Неговото сърце, неговата душа, много искрено. Трите жанра, в които той се изявява, портрета, пейзажа и в натюрморта, така бяхме подготвили изложбата, че да представят и отношението, развили той в екрана, да, това е един пейзаж от Сливен прекрасен. Между прочим, любимите му сюжети са така. Сливен, Стара Загора, Кърджали и много от планините. Между прочим, в изложбата има и една малка колекция от акварели, които преживе той тогава не показваше. Както и много от художниците по това време. Но се опитахме заедно с наследниците, за които безкрайно благодаря. Тази изложба нямаше как да се случи без техните произведения. Се опитахме да намерим духа на художника, онова, което го вълнува, онова, което носи така в малкото часове свободни между педагогическите и организационните въпроси да се отдава на изкуството, това, което му е най-мило. Затова и изложбата, надявам се, за много от посетителите ще прозвучи така интимно. Да. Тя е като една изложба, в която като че си поканя само ти и само с теб иска да сподели някои неща, които са го вълнували. Не започвам. Затова и в експозицията включихме портрети на най-близките му. Много въздействащи. Искаме се да кажете няколко думи за майката, на съпругата, на децата, на брат му, на племеницата му. Не случайно ги показвам, защото той прави редица портрети, особено в късните години. Края на 70-те, началото на 80-те години прави една голяма изложба с портрети на свои колеги преподаватели в Института за съвършенстване. Но тези, които са посветени на най-близки хора, те просто излъчват онова, което стопля изложбата. Също е с натюрмортите. Натюрморти като че ли така непринудено, като че ли се обърнал, видял ги на масата и решил да ги нарисува. Един от най-впечатляващите, по-моему, е той трънният натюрморт в вазата. Това означава едно отношение на един художник, който в най-прозичните неща може да намери оная естетика, за която като че ли ние във всекидневието оставим малко слепи. Говорихте с нощи за тихата бухема, която е представител да, той. Да. Винаги така, особени трепти възбужда спомена за срещите им с... Вие по-малко показахте Антон Дамянов или много рано заедно се от този свят художник с Димитър Чехларов, с Георги Славов, с Рус Карабиберов. Хора, които са събрани в една общност, борени от любовта към изкуството, борени от тая интимност, която всеки един от тях излъчва, от чистотата на помислите. В момента, в който я изборявам картините са пред тях, те са много сходни като човешко търсене от страна на всеки един от тях. Та, когато подобни хора се влят на едно място, те не само имат много какво да си кажат, далеч извън изобразителното изкуство, дори по отношение на поезия, по отношение на музика. И поне става дума за музика, най-накрая като че ли винаги тя завършва с това.
тихо пеени. Те не случайно затова във времето останаха като тихата бахема. Хора, които умеят да превърнат вечерите си в празници, в които времето спира, отото идва. Имаха, и те са доволни имали са от това, по-скоро че се е случило. Едно отношение, особено понеже следващите ми събеседници са от операта, едно особено отношение към оперната музика, точно тези художници. Ако има нещо, което винаги много ме е впечатлявало и като че ли много ми липсва, е по това време тази връзка между всички творци. Да. Значи, легендарни са връзките на художниците с поетите и писателите. Да не говорим за Иван Мерча, за кафенето, така за приятата от поети и писатели, с музикантите. И буквално редица от художниците стават солисти, музиканти, инструменталисти в операта. Това са хора, които живеят един свят на интелигенцията, в която всяко едно от нещата има значение минало през въображението, през критичността на другия. Преди малко, ако стана дума за тези вечери, в които така изпълнени съдържания във всички ония клетки на естетическите условности са търсени, това е завидно, защото от сегашна гледна точка трудно можем да споделим, че художници се срещат често с музиканти, с поети. Прекъсната тази връзка някъде във времето. Всеки един се събра в един малък кръг. А тези връзки са безкрайно важни. Още от 10-20 години на миналия век ние знаем за връзките между художници, музиканти, композитори. Това е врящо гарне, в което хората излизат не само обогатени. Между прочим, много от уния теми, които ги вълнуват, им придават сила, нова енергия, един тласък. Друго е, когато с хората споделиш това, което правиш, това, което мислиш, разсъждавайки за тяхното изкуство, с цялата добронамереност на сърцето, а тези, за които споменах, са точно такива. И разговорите за изкуство винаги имат смисъл. О, да. Винаги си личи в атмосферата, в която да. Между прочим, тези традиции се продължиха във времето. За мен бяха изключително интересни през 70-те и 80-те години. Имаше един център, който като че ли успя да събере всичко това по особен начин. Става дума за думата художници, така наречената Бухчева къща. Но с разпадането на този комплекс, като че ли всичко се отдръпна, времената промениха много от хората, търсенето на едни други измерения, малко чужди, не малко, много чужди на тези художници, за които ни говорим, ни карат с умиление да се връщаме към тази общност. И накрая да завършим разговора пак с един такъв въпрос и на предните събеседници за отговорността към опазването на историята, към съхранението на паметта. Защо е важно това за вас? Виждам, че го правите с особено сърдие. Тези истини са толкова вечни. Няма как да искаш те да те уважават, ако ти при това не се научи да уважаваш другите. Което означава, че ако ние в момента се радваме на популярност, става дума за изворът на откусто, операта, театъра, писатели. Това означава, че ние сме наследници на едни традиции, без които просто не ще увиснем. И мисията на всяка една от тези институции е да поддържа не само спомена и отношението, да връща съгражданите към хората, които са живели с проблемите на този град. И ако художници като Караджов, като Георги Славов, като Георги Стефанов, като Рус Краеви, веро да не изборявам всички Илко Грехи и прочие, ги наричаме художници на Стара Загора, то не е толкова заради това, че те свързали живота с Стара Загора, колкото душата с този град. Да. Ами да поканим хората, защото изложбата продължава до 14 април. Един месец е да, надявам, че това ще бъде интересно дори за онези, които мисля, че познават неговото творчество. Да. Изключително въздействаща е, това мога да кажа, от кратката обиколка в залата, в която е разположена. Благодаря ви за и за създаването на тази изложба и за участието ни днес. Благодаря. Рекламите.